И здравейте хора, днеска играем Euro Truck Simulator 2. Както виждате, караме към... Не само видим къде карам, че... Ето тук. Чакайте. Само... Ето тук сме ние. Ето тук. А ние отиваме... Опа. Ние отиваме ето тук. Не знам как се чете този град. Напишете в коментарите как се чете и ще го приема. Да. И това е клипа, където ми се играеше просто. Но ми се играе Euro Truck Simulator и ето че стана. Който иска и на тази игра мога да играем заедно. Онлайн. Ако искате, напишете в това в YouTube. И да. Тук така ще ми врътнат една глава, че няма на къде просто. И много ме кефи играта. Много е хубава графиката. Обаче сега е нощ. Обаче през деня е много хубаво. Изкарах цели 3 курса. Първо бях в Германия, след това... Не се сещам повече. Да, така че това е играта. Можете да си я купите, обаче аз ходих в Пулсар и я видях за 60 лева. Направо ми паднаха зъбите. Обаче ето, че си я инсталирах. Обаче тук ще изгаснем. Давай, дай му. Дай. Ако и го гледа този клип, не е чак толкова тъп, да знае. Обаче ще заредим. Не, няма да зареждаме. Добре. Зареждаме. Добре, тръгваме. И даваме газ. Обаче, този камион, мога ви го покажа. Чакайте. Вижте го. Много е тъпо. Има едни деца много по-хубави. Охо! Остава. Боже. Много е яко. Лично много е кефи. Това е общо взето. Весели празници. Понеже вчера казах, че няма да снимам, обаче изведнъж ми се доснима. Просто на тази игра няма как да не снимам. Euro Truck Simulator се казва. Сега може би ще излезем на магистралката или какво ще направим, не знам. Изморявам се ръката. Дай. Много е тъп този камион, честно. Добре, сега защо не върви, спира? Гад ти наклон е тук. Дай. Не мога да повярвам. Просто не мога да повярвам. Гад и тира съм си за вас. Гад и тира, човек! Айде бе!
Аде бе! Не, това е, не знам и аз какво е. Активиран, добре бе, какво е това бе? Боже, не мога да... Добре бе, турбо ли дам? Това ми е цялата газ. Цялата при това. Не мога повече. Тръгнахме. Между другото се опитах да пусна радио. И сега какво направи то? Опитах се обаче нещо, нямам звук. Не знам защо. Заби компютъра. Обаче на компютър играта върви много добре. Много добре върви. Много добре върви играта. Супер. Добре, това ще бъде от мене. До скоро. И чао. Брам. И бай.